Романът срещу вълните от Люси Елеазарни разказва за главната героиня Елена, която има блестяща кариера в телевизията. Животът ти се преобръща, когато обаче разбира, че е бременна от много популярен мъж. Тя се осамотява на място, на което никой не я познава. След пет години всичко е зад гърба. Ѝ. Има дъщеричка на име Моника и работа в телевизията. Там обаче съдбата ще я върне в миналото и ще я срещне с бащата на Моника. Елена не иска това да се случва, но малката Моника жадува да разбере кой е баща й. Романът Срещу вълните от Люси Елеазар е вълнуваща история за една силна жена, която избира трудният път да бъде независима. Но дали това не я прави нещазна, ще разберете, ако разгърнете страниците на книгата.